Беновска пита. Добър ден, господин Сидоров. Радио КБ навърши 7 години в деня на поредния протест, който организирате пред Народното събрание. Можете ли да дадете оценка за КБ, което е в ефира благодарение на много сложна и тежка съдебна битка, вие помните? Аз съм бил участник в КБ доста пъти. Оценката ми е, че това беше едно и е едно живо радио, което реагира, което има бърз рефлекс, което е в тон с това, което се случва. Другата разлика от на К2 с другите радиа е, че там няма, така се каже, приглушаването на цензурата, а доста свободно там се говори и се дискутира, по-неудобни въпроси се задават и с това ще го запомнят хората. Благодаря ви. А каква е оценката ви на Народно събрание, 43-то Народно събрание на кабинет Борисов 2? Кратко и ударно, ми кажете. Това събрание тръгна с една коалиция, която всъщност беше в началото беше ясно, че е порочна. Тоест събраха се механично хора, които искат да, особено по-малки партии, които искат да са във властта, да се докопат до властта, и то не е съразмерно. Примерно с 3-4-5% присъствие в политическия вод, да имат министри, областни управители, шефове на агенции и така нататък. И всичко това нямаше начин да не създаде напрежение. Ние сега виждаме това напрежение. Още повече, че цялата тази коалиция не застана на някаква ясна идеология. Айде, идеология, да кажем, че малко по-тежка, тежко понятие, но някаква стратегия, някаква посока. Да се каже, примерно, България ще направи едно икономическо дръпване и стандарта на живот следващите 7-8 години. В ерика си мъща. Поставяме си тази задача. Развиваме тези икономически параметри, правим тези енергийни проекти, ставаме такъв и такъв фактор. Това го нямаше и всъщност управлението в момента е една импровизация от ден на ден. Ден за ден. Каква е вашата лична мисия в политиката на Волен Сидеров и каква е мисията на Атака? Аз съм е приемал мисията си като просветителска повече. Тъй като политиката е много сложна комбинация от интереси и от игри понякога. Аз съм гледал и сега даже с тези прояви, защото все пак ние сме, така може би, единствените, които правим, продължаваме да правим публични прояви по този начин. С тези прояви отново моята мисия е да показвам, да отварям очите на хората, да им кажа, аз се замислете по този въпрос. Ами колко наши теми през годините станаха актуални за други политици? Първо се подиграваха с тях, отхвърляха ги, неглижираха ги, иронизираха ги. Сега ги чувам от устата на доста политици. Хубаво, няма лошо, стига обаче да се реализират. Какво искаме ние много просто, това, което е Атака и което е идеологията Атака? Да се възвърнем колкото може суверенитета на страната, да има икономическа база и колкото и клиширано да звучи, младите хора да не бягат. Какво е нужно за това да се направи? Ми само златото да вземем. Ми имаме злато за милиарди, за стотици милиарди. Доказано научно. Десетки пъти съм го представил това и чрез много високи авторитети научни. Защо това нещо не се използва? Ние сме като Кувейт по отношение на златото. Имаме по същия начин ресурс, който може да направи тия 7 милиона вече българи останали, буквално осигурени до внуци. Защо това не се направи? Ами, защото е дадено на една чужда фирма за 1% концесионна такса. И много други неща. С една дума определението на Атака, политиката. С една дума. Какво определение бихте дали? Прагматичен патриотизъм, т.е. да извличаме полза от това, което сме, имаме, а не да ставаме с поклон колония на други държави. Ето сега това посещение. Да го погледнем прагматично. Защо сега българското правителство не използва ситуацията, че Турция и Русия са в остър конфликт и не поднови енергийните проекти? Сега е момента, а не да приемем Давутоглу. Давутоглу нищо няма да получим. Трябва да приемем Лавров, Медведев и с тях да продължим. Вие ще ги доведете ли? Ако от мен зависи, да, но аз как съм лидер на група от 11 човека в парламент. Ако имам тази възможност и тази авторизация, би го направил, да. Повече ще е ползата за страната ни. Гледаме го така практически. Нали, нашия премьер непрекъснато твърди, че е прагматик. И като е прагматик, сега да каже, абе, направихме грешки с този Южен поток. Заповядайте, ето ги, тръбите стоят, още ресурсът е хвърлен.
я да го подновим да се върнем в играта и да бъдем фактор. От Турция това няма стане. Благодаря много за това интервю. Желая ви успехи и дразновени. Поздрави за рождения ден. Успехи!